Много често ми пишете писма с въпроса какви качества са необходими, за да бъде човек частен детектив и да се занимава с тази дейност. Мисля, че на първо място трябва да имаш много здрава психика. Винаги да си спокоен, хладнокръвен, да не се паникьосваш в ситуации, видяме, какво ще стане сега. Нищо няма стане, са те видяли. На второ място трябва да имаш едно много развито шесто чувство. Винаги да усещаш нещата преди да са се случили. По походката, по карането на обекта да го наблюдаваш много внимателно и ти да усещаш някакси отвътре какво ще се случи, на къде ще отиде или ако го изпуснеш, какво ще направи евентуално, какъв ще е следващия му ход. Следващото трябва да имаш аналитичен ум. Както казах, те е свързано с другите неща. Трябва много бързо да анализираш ситуациите и да преценяваш какво да направиш в момента. Да не се паникьосваш, да бъдеш спокоен. И не на последно място трябва да имаш много здрав пикочен мехур, защото понякога се стои по 12-15 часа без тоалетна и трябва да имаш умението да търпиш или да пикаеш с 120 км в час в пластмасова бутилка. Затова има много малко колежки, защото жените трябва по-често да ходят до тоалетна.